така и като цени услуги за хората? Ами, смятам, че наистина нашите услуги са достъпни, конкурентни. Опитваме се да се запазваме пазарния дял. Работим в тази насока. Стараем се да откриваме наистина да правим по-добри условия за нашите клиенти и за нашите колеги, които да работят в по-добра среда и да предлагат качествени услугите на български почти. Наистина постигнали сме, че във всяка почтенска станция на всяко гише могат да се предложат всички услуги от портфолиото на български почти. Изпълняваме се много коректно нашата социална функция. Знаете, че основно при нас са хората, които получават пенсии. Затова искаме на време, качествено и с усмивка да се посрещаме.